Моля, послушайте. Днес имам изненада за теб. Каква? Някаква. Няма да ти кажа. Защо няма да ми кажеш? Защото това е изненада. Намекни ми поне. Няма, защото изненадата вече е пред нас. Това е моден салон. Да, това е моден салон. Тук работи един мой приятел. Той е шивач. А кое е изненадата? Изненадата е, че можеш да поръчаш каквато искаш дреха. Може би по-добре да си купя някакви дънки и тениска. Дънки и тениска можеш да си купиш винаги. Значи казваш, че мога да поръчам всичко? Да, искаш ли костюм? Цял костюм? Да, цял костюм. Пола, сако и блуза. А може ли да си поръчам рокля? И панталон можеш да поръчаш. А може ли и панталон, и рокля, и костюм? Може дори яки или шлифер. И шапка за главата. Да, и шапка за главата. А за раменете и гърба шал. Аз се шегувах. А аз не се шегувам. А ако ти кажа, че ми трябват и обувки? Аз знам, че ти трябват обувки и нов чорапогашник. Чорапогашници има много. Добре, тогава няма да купуваме чорапогашник. Какво трябва да правя сега? Сега трябва да ти измерим ръста, талията и гръдната обиколка. Не е задължително. Аз мога да кажа какви са ми ръста, талията и гръдната обиколка. Задължително е. Всичко трябва да е точно. Добре, няма да споря с теб. Правилно. Иначе няма да получиш нито костюм, нито рокля, нито пола, нито панталон, нито блуза, нито шал, нито шапка. Много ти благодаря. Изненадата е чудесна. Няма защо. За мен е удоволствие. Повторете, моля. Аз не се шегувам. Няма защо. За мен е удоволствие. Повторете, моля. Днес имам изненада за теб. Каква? Някаква. Няма да ти кажа. Защо няма да ми кажеш? Защото това е изненада. Намекни ми поне. Няма, защото изненадата вече е пред нас. Това е моден салон. Да, това е моден салон. Тук работи един мой приятел. Той е шивач. А кое е изненадата? Изненадата е, че можеш да поръчаш каквато искаш дреха. Може би по-добре да си купя някакви дънки и тениска. Дънки и тениска можеш да си купиш винаги. Значи казваш, че мога да поръчам всичко? Да, искаш ли костюм? Цял костюм? Да, цял костюм. Пола, сако и блуза. А може ли да си поръчам рокля? И панталон можеш да поръчаш. А може ли и панталон, и рокля, и костюм? Може дори яки или шлифер. И шапка за главата. Да, и шапка за главата. А за раменете и гърба шал. Аз се шегувах. А аз не се шегувам. А ако ти кажа, че ми трябват и обувки? Аз знам, че ти трябват обувки и нов чорапогашник. Чорапогашници има много. Добре, тогава няма да купуваме чорапогашник. Какво трябва да правя сега? Сега трябва да ти измерим ръста, талията и гръдната обиколка. Не е задължително. Аз мога да кажа какви са ми ръста, талията и гръдната обиколка. Задължително е.
Всичко трябва да е точно. Добре, няма да споря с теб. Правилно. Иначе няма да получиш нито костюм, нито рокля, нито пола, нито панталон, нито блуза, нито шал, нито шапка. Много ти благодаря. Изненадата е чудесна. Няма защо. За мен е удоволствие.